А кой ще за... Кой ще чути път? Кой ще върху? Кой ще върху? Не, не, кай, не, шо, кай, най-младо. Еду, лаки, еду, мама. Решо, сили, че се спускам на баса. Айде, бига се! Де, де ти пристирате? Ебе! Дай нам всяки спаси от сапогумък. Всяки спаси от сапогумък. Айде, Чиро! Ази, ей! Еду, мама! Кай, туе! Чекай, да, че ме си беру! Ама, нема, аз съм туа, дожим се за кави. Дишавски поздрав. То. Арко. Ай, да, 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 Ah!
Blago si ga vama. Nije ladno, a? Nije ladno. Nije uopšte, nije baš ladno. I kiši to nije ladno. Kupanje po kiši najlepše.